Без паника за вируса, но с внимание как да пазим себе си и как да помогнем на властите в ограничаването му от доктор Гергана Николова. И още, вируса застрашава най-много икономиката, а цената на петрола се срина. Как ще се отрази у нас, икономиста Радослав Пашов. А на финала, история на световните епидемии. Кога са били наистина опасни? Започва Плюс-минус, коментара след новините. Плюс-минус започва. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Здравейте от мен, Владимир Сиркаров. Днешното издание на Плюс-минус е посветено на коронавируса. Ще разгледаме спешните мерки, които предприема правителството, икономическите измерения и на финал ще погледнем към малко исторически план за някои други епидемии, да направим сравнение. Доктор Гергана Николова, член на управителния съвет на Българския лекарски съюз, е тук при нас. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Да започнем първо с тези спешни мерки, които предприема правителството. Ще навлезем в детайл за всяка една от тях, но като цяло смятате ли, че властите предприемат адекватни мерки, свързани с разпространението на епидемията? Знаем, че към момента в България има 4 установени официално случаи на заболели от коронавирус. Ами мерките, които се предприемат, на някои могат да се сторят така доста силни и много рано, така за по-тежки, но идеята е да не стигнем това, което стигна Италия. Защото когато мерките са закъснели, тогава справянето с епидемията не може да се получи. Или както нас са ни учили едно време в така алма-матер, че борбата с епидемията е преди тя да дойде в страната. Когато тя се разрази, когато имаш 7000 болни, значи ти не си се справя с тази епидемия. Борбата трябва да започне предварително и тя е с такива мерки или както се казва, тежките ситуации изискват по-тежки решения. Хубавото е, че при нас има хора, които имат смелостта да ги вземат. Смелостта да кажат, затварям това, няма да правя това, няма да излизате, няма да се ходи на зелени училища. Виждате, че това е свързано с отмяна, с пътувания, с пари, които са преведени и ще се загубят. Но тъй или иначе страната има желание да намали мащабите на заболяването и да се ограничиме до възможно най-малко хора, които ще изкарат и по по-лек начин заболяването. Точно. Идеята е да може да защитиме възрастните, хронично болните, хората с по-сериозни заболявания. Доктор Николова, другата теза, че трябва внимателно да се правят тези неща, за да не се създаде паника, че има опасност действително хората да бъдат наплашени. Затова се опитваме днес, макар да посещаваме предаването на темата коронавирус, да погледнем по друг ъгъл, да кажем, че не трябва да има паника, че просто трябва да има съзнание. Знанието е толкова, доколкото, виждате ли, ето сега и двата случая, където са изолирани първите, нито един от тези хора не е пътувал. Което означава, че тези, които са пътували, са го донесли, но идеята е друга, че тези хора не са останали в карантината. Не са останали 14 дни. Обикновено знанието е такова. Аз се връщам, мене ми е добре, супер, окей, отивам тази вечер с тези приятели, с другите приятели. Всичко е хубаво, нали, метаме салфетки, живота е добър. Обаче около нас в един момент се окаже някой с не толкова добра имунна защита и заболяването тръгва. Идеята е следната. Да, не трябва да има паника. Край на краищата едно респираторно заболяване. Да, но то е с по-висок индекс на заразяване, поразява повече хора, а тези от тях, които са с хронични заболявания, ще го преболедуват по-тежко. Сега предлагам, за да разчупим малко разговор, да видим различни гледни точки, да включим от Плевен Даниел Пекливанова, нашата колега, която е пред болницата, след това Мартин Георгиев от Габрово, той е с шефа на РЗИ. Здравей, Даниел, първо с теб. Какво е положението в Плевен? Днес видяхме малко... Здравейте, намирам се... Да, дори така неприятни сцени. Действително имаше напрежение пред болницата университетската, тъй като сутринта се бяха струпали много хора. От директора на лечебното заведение разбрахме, че това е най-масовата болница в Плевен и съответно около 500 души на ден преминават през нея. Оказа се, че много от плевенчани не бяха разбрали, че в града е обявена епидемия и че има проблеми с достъпа до болницата, тъй като само текущи приеми имаше, докато хората, които са с планови операции, не бяха допускани. Оттам се появи напрежението. Преди малко бяхме на същото място. Вече няма пациенти и ситуацията като че се ли успокои. В момента се намирам точно в частта, в която се намират двамата болни от коронавирус пациенти. Те са на третият етаж. В момента цялото отделение, белодробното, е запечатано. Под карантина в него са и медицинският персонал, а другите звена работят в режим на епидемия.
Отложени са, както казах, женската и детската консултация и плановите операции. По-рано ни казаха тук от областната управа, че ако се наложи, са в готовност да разкрият и още места лечебни, които да поемат и евентуално, ако се наложи, да се хоспитализират още повече хора. Така че към този час това, което може да се каже от тук, оставаме да следим ситуацията. Само още един въпрос. Двамата заболели в какво състояние са? Имаш ли информация? Двамата болни са в добро физическо състояние. Вчера ни казаха, че единият е бил пред изписване. Рутинно му е направен теста за коронавирус и след като е дал положителната проба, остава в тази карантина, която е задължителна. Благодарим ти. Даниела Пехливанова следи от мястото на събитието това, което се случва в Плевен. Продължаваме сега с Мартин Георгиев, Габрово. Там пък каква е ситуацията, Мартин? С директорът на областната болница ще си говорим по този въпрос. Каква е ситуацията? Първо виждаме, че тук сте на контрапункт с Плевен. Спокойно, няма струпване на хора. Гледаме, че процесите вървят. Добър ден. За момента сме създали организация така, че карантината да не смущава работата в болницата. Спешно болните пациенти постъпват за лечение. Има няколко пациенти, които са постъпили през днешния ден в болницата. Болните, които трябва да им бъде проведена хемодиализа, са минали по график. Осигурени са им лични предпазни средства на тях и на персонала. За хемодиализата и за онкоболните нямате проблем? Да, за онкоболните няма проблем. Има създадена програма и организация и достатъчно предпазни средства за тях и за персонала, и при желание естествено страна на пациентите могат да бъдат спазени техните графици за извършване на... Това е добре, че липсва паника. Със сигурност и вашата намеса е важна и ключова, но каква е състоянието емоционалното, поради кажем, на двете жени, в които е открит коронавирус, и можем да говорим действително за две заболели жени или за заболяла жена и преносител? Двата случая са различни, съвсем различни. Първата пациентка, която на 76 години е постъпила болна в болницата с пневмония, ликувана е за пневмония, и при нея доказахме наличието на коронавирус, която не промени нищо, нали, в нейното състояние. Тоест, се подобре. Не става по-добре, да, не става по-зле, сега е по-добре. Всички показатели говорят за отзвучаващо заболяване. Втората пациентка е медицинска сестра от персонала, която не е болна. И тя не е болна, но е с положителна проба, която открихме при скрининга след доказване на първата положителна проба. Но тя е в инфекциозно отделение за така сигурност. 7 души ли сте изолирали? Или? Да, 7 души има в отделението. Останалите пациенти са близки контактни на първата пациентка. Чакате, може би, треперейки пробите, всеки момент, всеки един час, още 96 проби сте подали. Колкото повече проби се подават, толкова повече и тревогата, но виждаме, че тук се справяте с паниката. Едва ли треперейки, тъй като ситуацията е такава, каквато е. И трудно можем да променим резултатите от тези проби. Надяваме се, че правим всичко възможно да се ограничи разпространението на инфекцията, заедно с Националния кризисен щаб и с местната власт. Имаме изградена стратегия, която за момента работи. Няма болни, които да са съмнителни в момента за нови случаи на коронавирус. Поне при нас. Видимо. Като болни, да, като болни. Значи дали има като носители, това не можем да предвидим. Но легла допълнително имате ли? Имаме готовност да разкрием достатъчно легла, за да поемем така болни хора, които могат да наложат постъпване в болница. Виждаме, че и полицията помага с списъци, и тях виждаме в момента, или нека и спешна помощ. По нищо не личи, че така работният процес е прекратен. Болницата работи по спешност. Пациенти в Габрово нямат друга болница, която могат да избират, и ние сме направили всичко възможно да разчитат на нас по всяко време, както и до сега. Благодаря ви. Да разчитаме, че по-малко носители на коронавирус ще имат. Доктор Минко Михов, изпълнителен директор на областната болница в Габрово, видяхте ситуацията тук. Благодарим много на Мартин Георгиев от Габрово. И Даниела, и Мартин следят ситуацията в двата града, в които има регистрирани по два случая на коронавирус. В следващите емисии с актуална информация. Връщаме се в студиото, доктор Гергана Николова. Нещо интересно, което видяхме от Габрово. За тази опция един човек да е преносител, но да не се е разболял. Това идва отново в подкрепа на това, което непрекъснато говорим, е, че това е едно остро респираторно заболяване, което не протича тежко. Протича тежко само при тези пациенти, които имат някакви хронични заболявания. Тоест, ако имаш силна имунна система, може да не се разболееш. Ако имаш добра имунна защита, вие въобще няма да го усетите, няма да знаете, че сте бил
болен при едно случайно изследване, ще се види. И ето, виждате сега колко хубаво се получава. Тая жена е ни 14 дена. Тъй ще си седи, ще гледа вашите предавания, ще се радва на живота, няма да дава нощни смени, ще си почина от мъжа, от свекървата, от децата, няма да искат вкъщи, защото ще ги зарази. Не дай Боже, мъжа да кихне изобщо, да. Нали, има и друга страна на въпроса. А има ли опасност, доктор Николова, заради паниката, която неизбежно вече на моменти се създава, хора, които са с тежки заболявания, да не могат да имат достъп до лекарски услуги за сметка, нали, на някаква такава превенция? Мислено е това нещо. Нали, разбирате, че няма как да не сме се сетили. Идеята, и заради това сме разделили потоците, да може тези, които са със съмнителни, с температура, те да ни идват в кабинета, да имат друг път, който да заобиколи пътя на пациента с хроничното или с остро заболяване. Това, че вие можете в момента да имате една бъбречна колика, да не спре вашето идване в болницата. Това е което в момента са направили в Гаврово, да работи спешността. При нас, на предната линия, при общопрактикуващите лекари, е много важно да можем да съхраним кабинетите да са работещи, да не излезем в карантина, колкото и да изглежда приятно, да можем да изписваме на хората животоспасяващите и необходимите лекарства, да можем все пак да поддържаме първия фронт, защото ситуацията ще бъде натоварваща от оглед на това, че ще има повече болни. Някои хора се оплакват и казват, ами аз, а дойдох да се прегледам, защото слушам по телевизията и ей така сега все пак да видя какво ми е. Нали, тази система винаги е. Има на хора, които са хипохондрични и като чуват какво се случва в Китай, решават, че може да са се заразили, защото са гледали китаец. Нали, само са го виждали. Той човека си е купил пред тях. Чуват и за налични случаи, нормално да, е да се притесняват. Да, нормално е да се притеснявате, но виждате ли, на страха очите са големи. Общо взето не трябва да изпадаме в ситуация, леле Боже, нищо страшно няма. Същите тези хора с хроничните заболявания, същите тези възрастни хора, ние тази есен и зима молихме да си направят ваксина срещу сезонния грип, който беше безплатен. Тази ваксина беше абсолютно без пари. И казахме, айде сега, Иван, ела да се вакцинираш. Оф, доктор Кеса, да питам сина, ама снахата, в пенсионерския клуб да вземем решение, да гласуваме вътре. Тъй или иначе имаше хора, които не се вакцинираха. Сега, ако се каже, че има ваксина срещу коронавирус, вие какво си мислите, че стане? Ще стане така, че, доста интересно. Виждате ли, хронично болните не се страхуват от същото, да, просто защото са свикнали с него. Тук ни плаши непознатото, екзотичното. А как се отиграва комуникацията на онези хора, които имат близки в болницата, които страдат от други заболявания, но практически нямат никакъв досег до тях? Това има ли за него решение като проблем? Тъй като те не могат да ги видят, трябва сигурно само по телефон, но ако те са налегло и трябва дори да им се помага с нещо, става малко. Вижте, сега, значи, тези хора, те са в отделение, където нещата все пак са подсигурени. Няма да умрат от глад. Храна се осигурява, вода се осигурява, грижа има и сте така дръпнали сте малко от жената да не ти пили цял ден на главата. Добре, нека си починат малко, нали? Това е нашето, дето трябва да ходим на тумби всеки ден на свиждане. Това не е добре, разбирате ли ме? В края на краищата, каквото и да си болен, ти си сложен в болница, за да можеш да бъдеш на леглови режим, в покои, в почивка да е даден на организма, не да ти се изсипват на всеки половин час цялата рода, защото трябва да се свидетелства колко много те обича. Само, че това натоварва хората. Има и друга страна. Въпреки, че темата се коментира доста, но е важно колкото се може повече хора да са информирани. Получихме и съобщения по нашите социални мрежи към предаването, свързани с това, че има притеснения у хората, свързани с това, че по какъв начин се пренася вируса. Може ли, примерно, храни, които идват от Китай или от райони, в които има зараза, да са преносител на вируса? Всеки ден си слагам маска на лицето по няколко пъти на ден я сменям, която е произведена Китай. Нищо няма. В края на краищата те се е произвели. Тя е пътувала. Нещата не могат да се запазят толкова дълго време. Вирусът не е устойчив. Така да, във външна не среда. Е устойчив вирус. Няма как. Това не е хранителен нещо, нали, което за половин час да е преседяло в храната и да ви зарази. Значи това, че ще си вземете храна, това, че ще си купите нещо, с нищо не променя. Важни са близките контакти между човек, който е заразоносител или е болен, повърхностите, които ние пипаме, ръчичките, които после сме свикнали така да си побъкнем в носа, в ухото, да се почешеме, да видим какво имаме в зъбите така с пръст. Ние много често го виждаме това нещо, колкото и да е неприятно. Като идвахте за предаването, и аз понечех да ви подам ръка, но се усетих, че може би правя неправилен ход. И вие казахте да, внимателно с ръкостискането. Може ли чрез ръкостискане да се прехвърлим вирус и след малко да се пипнем? Сега ще ви кажа. Нали,
кихам, правя така, кашлям, правя така, после ви подавам ръка. Ясно. Какво се случва? Нали? Затова казвам, сега някакси хората отвикнаха да носят носни кърпички. Нали? Това не знам защо така се случва. Покихваме, покашляме, после подаваме ръката и предаваме на следващия така много хубаво. Елементарни неща, върху които не се замисляме, но все пак не говоря само за кихане и кашляне. Пипаме тази повърхност, пипаме другата, отваряме вратата, отишли сме в магазина, купили сме си нещо, дали сме пари, върнали са ни пари. Тези пари, които преди нас някой ги е взел, не знаеме кой какво е бил, какво е пипал, от колко пъти си е мил ръцете. И затова в този момент казваме без ръкостискане, без прегръдки, без целувки, без да се радваме толкова много, че сме видяли любимата Маргаритка, нали, по-от разстояние, малко по-така на един метър, за да може да имаме все пак да пазиме любимите хора. Той за това най-вероятно се предприемат тези крути мерки. Видяхме, примерно, от театралното съсловие, негодуват защо всички театри на национално равнище се затварят, но очевадно това, което обяснявате, наистина в затворени пространства с повече хора, шансовете се увеличават, защото едно е човек да е навън, да е на въздух, там все пак ние дишаме въздуха, който е навън, не дишаме това, което е в затвореното пространство, пръха, който повдига вируса от Илса на земята, за да може по-лесно да го вдишаме. Нали, съвсем различни са нещата. И затова казваме, едно от борбите, които правиме с вируса, е това да отваряме широко, да отваряме прозорците, широко да ги отвориме, да влиза чистия въздух, защото той ще ни донесе само здраве. Само че, когато препоръчваме на някой спорт и движение на открито, то обикновено го разбира като спирт на закрито. Нали, така, нали, тъй било, не са ни разбрали. Недочува. Да, и така. Спирта на закрито чуваме. Спирта на закрито е помага добре, действително, но е все пак, нали, така на малко разстояние, нали, да не се обичаме толкова много. Между другото, спирта, да, убива вируса и ние може би се ставаме толкова малко болни. Нали, все пак сме нация, която. Но да внимаваме с черния дроб. Да, така, един тънък баланс, да, за който. Трябва да има, да изберем от какво все пак, от корона или от черен дроб ще бъде. Кажете, от гледна точка на финансиране на целия процес по битката с коронавирус, пък грипната епидемия, защото може, дай Боже, да нямаме много случаи на коронавирус. Пътеките, НЗОК, разплащането, всичко уредено ли е там, за да нямат лекарите притеснения? Значи, вижте, и това е малко и като при вас, нали, непрекъснато се случва нещо, е там излязъл, тичате Гаврово, Плевен, екипи, нали, и при нас е така, случва се нещо, задава се въпрос, почваме да го решаваме в движение, защото все пак такава епидемия, нали, в такъв мащаб. Сега се сблъскваме с нея. Така че и ние решаваме някои неща. Да, повдигнахме въпроса, вече има клинична пътека за лечение на коронавирус, ако се налага да се лекуват такива пациенти. Да, разкриват се допълнителни отделения, затварят се едни, откриват се нови. Говориме за лични предпазни средства, осигуряват се повече за болниците. Сега, както виждате, ще има и дежурящи екипи пред болницата. Говориме за наблюдение на карантините, което до момента не е било и не е правено. Така че нещата се решават. Имаме много въпроси, които поставяме пред кризисния щаб, пред Министерството, за да могат да бъдат решени. Днеска, например, поставихме въпроса тези болници, които ще бъдат под карантина и които те или иначе ще спрат да работят. Ако трябва да не работят 20 дена, те хора все пак как ще се издържат. Нали? Задаваме, защото това са неща, които търсиме въпроси. Хубавото е, че получаваме адекватни отговори. Ако погледнем с една идея по-напред в бъдещето, по какъв начин ще се разреши тази криза? Две са тезите, които най-често чуваме. Затопляне на времето, идването на пролета, което ще тушира малко или много вируса. Вие ще кажете така ли или не. И разбира се, намирането на ваксина. Сега за ваксината ще трябва да се извърви един доста по-дълъг път, защото в края на краищата има едно правило в медицината, което е primum non nocere. Първо не вреди. Може да не можеш да помогнеш. Но първото условие е да не му навреждаш на човека повече от това, което е. Значи не може да се вкара нещо, което не е на 100% сигурно, че той ще бъде безвредно. Няма как да се случи. Тук искам да чуя антиваксарите, дали те искат да се получи ваксина срещу коронавируса. Така, това в рамките на закачката. И другото, за което говорим, е, че принципно коронавирусите, като група, която причинява остри респираторни заболявания, те са типични за зимния сезон, за
началото на пролета, както и грипа, парагрипа и аденовирусите. Обикновено това са вируси, които с затоплянето на времето изчезват или, както ние се смееме, изчезват рекламите за кашлица и се появяват тези за разстройство. Горе-долу като температура, може ли да се каже? Като мине 25 градуса, като стане топличко, пък тогава пуква пролет, пък излизаме навънка, пък седиме повече по градинките, пък се разхождаме вечер по парковете. Така че нещата тогава излизаме много повече навън. Консумираме повече плодове и зеленчуци. Седим много повече на отворените прозорци. Запрашеността е и много по-малка. Сега всичката тая кълдет след малко ще изсъхне. Ще почнем после пак да я дишаме. Така, има си някои неща, които ще де... Времето ще бъде в наша полза. Към финал, готови ли са всички лекари в България? Защото сега се случва на определени места... Но не дай си Боже, може да се озовем и в друга да географски чисто някъде да се появат такива случаи. С информацията за това как дори самите те да реагират на коронавируса, тъй като все пак е специфично. Някакъв мутирал вирус, който плаши целия свят. Коментираше се дали по места всички са информирани. Ние ще кажем как се казва. Нищо не плаши душите наши. Единственото това, че на предния фронт, специално за общо практикуващите лекари, много трудно вече се снабдяваме с... лични предпазни средства. Като частни лечебни заведения трябва по някакъв начин да се спасяваме поединично, но както ние казваме, ние все пак сме на война с този коронавирус и някой трябва да ни помогне с въоръжение. Нали? Като те пращат някъде на военни действия, трябва да ти дадат и пушка. Така че искаме помощ от държавата в това отношение. А иначе, лекарите, какво да ви кажа сега, не че ще кажа нещо за колегите си, но добре подготвени. Виждате и двамата, които говориха преди малко колеги, изключително добро ниво. Хора, които са организирали всичко. Ще кажа сега, че като идвах насам, доктор Пенчев, като така ръководител на щаба, който беше на София град, веднага разпоредил. Вече са отделени легла, болници, заведения, лечебни. Преди още в София да се е случило каквото и да било. Разбирате ли ме, хората гледат да мислят 2, 3, 4, 10 стъпки напред. Хора напред. Да. Това е много, много добре. Така много че просто те да бъдат спокойни, че без да хората, които трябва да мислят. Да. В същото време е доста успокоително и така благодаря много. Благодаря, госпожо Никова. Тези ни ви е доста натоварено, но мерси, че правите тази разяснителна кампания, защото хората имат нужда от информация, за да знаят как да действат. Доктор Гергана Никова, да видим какво остава до края на предаването. И още, вируса застрашава най-много икономиката, а цената на петрола се срина. Как ще се отрази у нас, икономиста Радослав Пашов. А на финала, история на световните епидемии. Кога са били наистина опасни?